С празничен концерт на малки и големи възпитаници на детска градина номер 7 Буратино в Дом на културата Арсенал бе отбелязана юбилейната 90-та годишнина на детското заведение. Родители, близки и официални гости станаха част от голямото събитие на детското заведение, създадено през далечната 1933 година в тогавашната държавна оръжейна фабрика. Пред пълната зала на поколения приятели, родители и близки, кметът Галина Стоянова отправи сърдечен поздрав, в който отбеляза важността на партньор между педагозите и родителите за тяхното взаимно разбирателство. Много вълнение сигурно преживява госпожа Палиева и родителите и децата, но съм убедена, че си заслужава, защото освен най-голямата детска градина, това е и най-обгрижваната детска градина. Още от времето, в което бях в нея, заедно с учителите, с помощния персонал, медицинския персонал, Ваня, виждам тук, много ни помагаше Арсенал. Надявам се, че сега има по-големи възможности да помага, но и тогава ни обгрижваше. За разлика от другите градини, които винаги ни завиждаха, ние имахме и топло без пари, и храна без пари, и прекрасен двор, и много играчки. И се надявам сега да е така и господин Ебушев, на когото благодаря за това, че остави детската градина на територията на Арсенал, да продължава да я подкрепя. На всички вас, родители, знаете, че децата ви са на прекрасно място. Виждате, че са научили от този прекрасен концерт много неща, повече отколкото е за възрастта им, очаквам. И ви пожелавам наистина да сте спокойни с тях, да работите спокойно, защото са в ръцете на най-добрите учители. В спектакъла взеха участие децата от четирите групи в градината и от филиала в Горно Черковище. Красиви танци, пресъждаващи различни обичаи, нестинарство, розобер, стихотворение и песни, заедно с светлинни ефекти, превърнаха празника в ферия от цветове и звуци. В спектакъла се включиха и бивши възпитаници на градината и както на всеки юбилей, на сцената имаше и декоративна торта.